Здравейте, аз съм Шаро Хекс и е време за следващото видео от серията Odyssey Pit Crew, в която заедно с Алекс Язов, Готика 47 и Зинк ще навлезем навътре в няколко гейминг дисплея на Samsung. Днес имам честа да ви представя нещо малко по-различно. Не е гейминг монитор, ами телефона Galaxy S24 Ultra който ползвам и тествам вече няколко месеца. Ще обърнем специално внимание на неговия дисплей и потенциално за гейминг. А по-късно във видеото, заедно с Алекс Язов, ще разнищим и как точно работят всичките негови екстри. Но за сега, нека го разгледаме. А ето го и телефона. С неговите 6,8 инча, това нещо е огромно. Но както виждате, S24 Ultra се побира перфектно в ръката ми и същевременно е супер удобен за гейминг. Мисля, че Samsung са се справили доста добре в намирането на перфектната среда, в която хем е достатъчно голям, че да не изпускаш детайлите на дисплея, хем не е толкова голям, че да е неудобен за носене и използване. Отделно, титаниевата рамка не само го кара да изглежда уникално, но също го прави малко по-тежък и масивен и разпределя топлината равномерно. По този начин предпазва процесора от прегряване и поддържа по-дълъг живот на батерията. Айде да видим как ще се справи и с игрите. Да започнем с процесора, който е Snapdragon 8 трето поколение. Той е най-бързият процесор, слага някога в Galaxy телефон и е разработен специално за серията. Можете да видите колко плавно върви играта в момента. Това не се дължи единствено на херците. Следва, Ray Tracing. Да, има и Ray Tracing за мобилни устройства и не е никак лош. Да, все още не всички игри я поддържат, но Galaxy S24 Ultra може да се възползва от всички, които го правят. Asphalt 9. Играта, която игра в момента е точно такава и може да видите колко са реалистични отраженията и отблясъците навсякъде в нея. За тези, които не знаят, Ray Tracing е технология, която симулира пътя на светлината в света на играта и по този начин се създават истински отражения по вода, стъкло и всякакви други повърхности, както и супер реалистично осветление. Нека споменем също и отвоения размер на охлаждащата камера на процесора която заедно с титаниевия корпус помагат на батерията да издържи до 29 часа и половина. Заедно с Алекс Язов ще задълбавим повече в тази тема след малко, но все пак ще я спомена. Дисплея. Първото и най-критично нещо на дисплея на Galaxy S24 Ultra е ръкостта на екрана. С неговите 2600 нита можеш спокойно да го използваш на плажа, в или което и да било друго място с пряка слънчева светлина и ще виждаш всичко чисто ясно. Тази екстра е възможна със съдействието и на технологията Vision Booster, както и на стъклото Corning Gorilla Armor, което пък редуцира отраженията. Минавайки към опреснителната способност на дисплея, максималната опреснителна способност на Galaxy S24 Ultra е 120 Hz, но това далеч не е най-впечатляващата му характеристика. С технологията за адаптивна частота на опресняване, екранът може да засече дали играеш игра, Гледаш видео или скроуваш в Instagram и автоматично регулира частотата съответно на 120, 60 или 30 Hz. Това помага на батерията да издържи много повече, което съответно води и до повече време за гейминг на крак. Сега следва отново да се видя с Алекс Язов, който освен че е професионален дриф състезател, има страшно много да каже за дисплея на телефона и как работи той. Ще навлезем по-надълбоко в темите за яркостта на дисплея и адаптивният рефреш рейд. След което ще се върнем тук. И ще ви кажа окончателното си мнение за телефона. И така, хора, правим кратка пауза с играта, за да ви разкажем с Алекс Язов малко повече за дисплеят на този телефон. При тези телефони имаме за пореден път AmoLED дисплей, който е най-тънкия, економичен дисплей, особено когато става въпрос и за такава резолюция. Мисля, че сам си се са убедил. О, да, определено. Да, да. Въобще съдържанието на, на, на такъв тип дисплей винаги е по-добре изобразено. Тук имаме и много по-различна резолюция, ти можеш да кажеш също. Да, да, резолюцията на телефона е скандална. Да, което пък, имайки така хубава резолюция, винаги ни дава много по-контрастно изображение, много повече имаме да, са наситени, да. всичко е прекрасно, общо взето. Да, а, тук, понеже ти си го ползвал повече, може да споделиш с хората, а, като яркост, този дисплей се води с 2600 нита, което е доста ярко за, за какъвто и да е смартфон. А, много от конкурентите му нямат така яркост. Числата не ми говорят нищо общо взето на мен, но ще дам един много лесен пример от тежедневието ми с а, старите ми телефони. Излизам навън през лятото и заставаме ето така да погледнем сянка. Да, а, в момента с тези нови, така напреднали технологии и развити дисплеи. По което и да е време, дори да съм на плажа на морето, дето нищо не виждам обикновено и от сута, като ми влезе в очите, заставам си с телефона и всичко си го виждам ясно и кристално. Да, то, ако и... е изключително добра. И при мен е това, това е било винаги голям а, фактор, да, да ползваш смартфона навън и като трябва нещо важно, или просто някъде си седнал и искаш да, да прочетеш, особено когато става просто и за текст, а, именно. По-ярък дисплей с по-хубава резолюция винаги са едно предимство, нещо, което Uh, тук имаме при този дисплей, тук има и един куп други технологии, нали, като Vision Booster, който uh, самия телефон си следи параметри, uh, температура дори на околната среда, за да може да ти пусне максимално най-добрите, uh, съответно ти като ползвател, вече сам си се убедил, че да, всяка една ситуация, нали, тук имаме съвсем uh, различно животно, дете се вика, в клетката и съответно Uh, имаме много много по-добър дисплей. Има и едно друго предимство. Ти успя ли да подсъкаш на, на игри на него? И да... да, доста си цъкам на игри, даже наскоро се завърнахме на доста така желана от публиката ми Brawl Stars игра. Uh, и като цяло, по цял ден го ползвам. Аз дори да работя на компютъра, паузирам от време на време работата си и си скролвам на телефона. Uh... При този тип а, дисплей имаш адаптив Refresh Rate. Не знам дали си забелязал, но то това е идеята да, да не забележиш, да, да не го забележиш това нещо. А, примерно, ако си гледаш и си четеш някаква статична страница, отворил си си, както аз обичам да си отварям технически документи, а, няма нужда телефона да се опреснява дисплея а, на повече херци. Примерно, тук можем да стигнем и до 120 херца, като цъкаш игра. Логично е, че там ни трябва, да, трябва най-много най най херци, обаче а, повече херци значи телефона да харчи повече Полече батерия, батерия да. и а, съответно примерно гледаш а, някакво съдържание, което е почти статично, тогава телефона адаптивно си намаля херците, пести а, съответно от батерията без да нарушава по никакъв начин а, преживяването ти, пък Първият момент в който а, телефона вътре и неговите алгоритми, а, заложени, видят, че се променя съдържанието, пускаш клип, а, дали в YouTube или някакво друго нещо или си пускаш играта, веднага мигновено телефона нали, преминава на, на режим с по-високи херци. Да, това, това е готиното, да, е че не се, не се забелязва и а, е супер полезно, защото Плюс AMOLED-а, плюс нали, по-високата яркост. Хем повече екстри, хем батерията се спестява, да, ползваш го да, по-дълго да, и крайният да. потребител е доволен. Точно това е готиното на комбинацията от uh, различни технологии. Не е само едната, нали да кажеш имаме много ярък дисплей, пък батерията да. издържа половин ден. Или пък да имаш много, uh, много херци на дисплея, отново батерията е... Има на комбинацията от такива различни технологии. В крайна сметка преживяването е по-добре и не седиш да си правиш сянка, <laughs> <laughs> да си гледаш телефона. И а, тук а, е по-скоро да не влизаме още повече в някакви технически детайли, а, ти като потребител сподели какви са предимствата от нали? цялото това е живя. Ами първо нека започнем от камерата и това, че тя е 200 мегапикселова, тази, която най-много ми харесва да. в телефона. И... С такава камера определено ще ти трябва и дисплей с хубава резолюция и всичко да му е топ. Когато зумваш, да можеш да виждаш кристално детайлите, дори които са в по-далечината. Зумадски много помага, аз съм го тествал, имам клипове в TikTok, където зумвам, да речеме, на разстояние от 1 км и всички детайли се виждат прекрасно и кристално ясно. Да, то това с... Мога да имаш и най-добрата камера. като Няма. Да, като няма дисплей, дисплей... на който да го видиш. Делфа е да, че имаш такава камера. Това, това е едно от предимството. Другото, което е този тип дисплей с доста сериозна точност на цветовете. Така че за хората, които се интересуват от фотография, това, което виждат на, на дисплея, съответно могат да го използват и така с голяма точност. И вече, ако решат. Да, да... са много клипове така съм. Не знам дали си попадал в TikTok. Има, да речем, е снимани скали, телефонът е оставен на скалите и да намериш къде е телефона или в пясък. За го, в пясък са го заровили и са снимали пясъка и човека пипа, нали, не знае къде е дисплея, не защото не е да едно не камено сме. с пясъка. Да, това, това са вече предимства на съвременната технология и всеки един, който може да се докосне до тях. Пък техническите детайли, те са готини, всеки който го интересува може да, да прочете, може да сравни с предишните модели, но най-готиното нещо според мен е... Когато хем не разбираш, но виждаш, нали... Да, край, всичко се подобрява крайния резултат. Крайния резултат. Еми, това е предимството на новите неща, да са живи, и здрави инженерите и да ни радват и с а, много нови по-интересни технологии. И една бърза отметка, нали, отново за, за дисплея. Нали, тук казахме, че е много сериозна резолюция, а, но също и пиксел перинч. Това е колко пиксела има за инч. Този дисплей има 501 пиксела в 1 инч, което ни дава много финна точка. Нали? Точно това, което ти си забелязал супер кристално изображение, колкото нали, и, и да го използваш за различни ситуации, просто всичко е перфектно. А, именно а, толкова малки наброи точки в 1 инч ни дават винаги по-контрастно и по-детайлно и по-точно. Да. И тук много готино нещо, което да покаже доколко е еволюирала технологията а, е пиксел per инч. Едно време имахме нали, Full HD а, монитори а, с а, PPI нещо от труда, може би на 100-200 точки. А, самия пиксел е много голям, докато тук вече имаме 501 точки в един инч, т.е. имаме страшно много Пиксели буквално в този инчи и ти си го видял в, само, в самото изображение. Така че, браво на инженерите на Samsung, че и тези, които разработват дисплеите, че успяват да вкарат такова качество нали, в толкова малък обем. И така хора, след като с Алекс Ви разказахме за дисплея и за това колко страхотен е той е време да се върнем. Е хора, в заключение се няколко месеца използване на Galaxy S24 Ultra, мога да кажа, че определено е една малка гейминг машина. Едно от нещата, които ми направи много хубаво впечатление, е издръжливостта на батерията, която се дължи благодарение на адаптивният рефрешрей. Също така, телефонът не загрява. Определено на старите ми телефони можех да си изпържа яйца върху тях. На този мога да си го ползвам доста дълго време без да загрява. Друго нещо, което на мен лично ми влиза в адски голяма употреба е AI-ът интегриран в телефона. Благодарение на AI мога да си правя корици на видеа в движение. Друго нещо, което ми е от изключително голяма полза е яркостта на телефона. На старите, които съм ползвал, трябваше през лятото да си слагам ей така ръката, за да виждам какво се случва на дисплея. Е на този нямам такъв проблем. Благодарение на тези 2600 нита, дори и на най-силното слънце, може да виждате преспокойно какво се случва на вашия дисплей. И така хора, до тук ще приключваме с това видео. Надявам се да ви е харесало и информацията за телефона да ви е била полезна. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да се абонирате за канала. И благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до скоро. Е, стига, би имам поставена скоба. Буквално, погледни. Изпратил съм смс-а и отдолу.